Ма ден отказвам се от тебе. Вижте, най-модерната прическа в днешно време. Така, автобуса закъса малко. Да и там са ми гумите за колата, както ще си. Ай. Айде. Ето за това ви говоря. Звъним на път на помощ, както виждате. Та е Линда. Два часа за да тебе една гайка. Това чакаме. Съжалявам, аз съм цвят сирен. За теб станаха това дължа. Добри танцорки, хапваме стабилно. Може да има басейна, ехе! Затворене! Да! На меден месец сме! Мисъл там, ма. Тъжко бъде да не тъска. Ами не мога, не съм тук затворена. Айде бе! Здравейте, приятели! Днес сме с Младен Христов, какъв беше там, някакъв си. Днес... Ей, днес пътуваме за Хасково за състезание, тъй че очаквайте 1000 влога. И много пътуваме сега, да, ето тук са големите личности. А, разбира се. Всички. Здравейте хора, днес сме... Младен, отказвам се от тебе. Здравейте хора, днес сме тук в автобуса и отиваме с Саня в Пловдив. А... Къде? Аз повече! Дубъл, кадъра, екшън, начало! Отиваме с Саня в Хасково, спорт и танци, който не знае. Много сме добри, само казвам. Състезанието ще бъде от 3 дни, като е пълна качканица, играем в 3 зали, но това ще ви обясни по-късно. Това не започна влога, не забравяйте да се абонирате и да дадите един лайк. Ей там! И да споделите. Значи вижте най-модерната прическа в днешно време. Така е модерно в момента, да. Тигър! Гледай ги. Няма такива работика се, тук... Айде, после ще мърбам тук това няма. Тук сме свободни тогава хора. Инстаграма. И моя. Да. И моя и там. И там, горе. Да. А Лонка не иска да ни Инстаграм. Ами аз. Добре. Да, и Лонка е най-яката на чулката. Секси маска. Да. От по. Я ви че... Камера, екшън, начало! Значи Искра е в Търново, защото няма да гласа състезанието, тъй като ще има концерт утре от пеенето. А Пешо, както винаги, няма да иде, защото Пешо ще не играе спорт танци. Да. Ама ние сме тук. И Линда Марко е тук, така че всичко е наред. Под контрол. Екшън! Така, автобуса закъса малко. Автобуса забавя на... И изведнъж всичко се обърка. Автобуса е нещо... Да, всичко да, замина. Не се почеш отдолу в автобуса и ти да провери какво е. И батката... Нещо закъса и сега седим тук на... Ей, тук ми бъдещата къща, както виждате хора. На Бали. Да, на Бали, разбира се, я гледа как храсти има. Някой кържел да хваним. Пажа е, разбира се, от другата страна. Да. И виж, изгледа много хубаво обладана от духове. Хубава, светла къща, какво да искаш повече. Ей, виж, там е вратата, ей, там е вратата. Да, ей е вратата, чисто нова, но... С покривчи. Да, тя просто е много голяма, ви така къща не може да си позволите. Ама, все пак тук ще поживим, всички ще ги приютя малко, защото като гледам няма тръгнем, а тръгнахме. Няма, виж колко сме затъковани всички. Да, всички сме заровени с багажи, защото... Не можем да мърдаме. Да. А, да, той ми бъде сака там го. Тай, защото не иска. А, той е външната туалетна. Да, и ей, там са ми гумите за колата, както ще си. И вижте каква хубава гледка и след планинката е плажа и река е тук има. Ай. Айде. Ето за това ви говоря. Аз не искам да застана някъде тук. А ще въпри от тебе, няма проблем. Ме на Малдивите. Стейтаме морето. Звъним на път на помощ, както виждате. А ето ми го морето, както казах, живея до морето. И да, там се къпя всеки ден, аз баня нямам, защото прекалено много пари имам. Пък такива неща не ми трябват на мене. Значи така хора, автобуса малко закъса. Малко бе. Малко ме някакъв проблем и ще вземем много. Поли, дори да ни отидим на време, ти ще пусна. Който има с 5 места. Супер! Толи, те ще ходи бе. Не бе. А те ще правят снимки? Да бе. Ами на такова място като моето на Бали, какво очаквам? Това ще ги закъсахме с автобуса. А, майки ти разбират най-много. Да, мога. Здрави, мога. Ей, гляме, ти са отвънка. Пред мен те сега ще погледнат какъв е проблема, ще го оправят жутро. Виждам. Чао! Чао! Майките са супер майките, че... Това е Линда!
Значи така се спи. Голямата промоция. Ами, да, мъжката част от феновете. Чакаме си в момента автобуса. Закъсахме. Да. Мога да стана. Абе, Линда, аз ти я пуска камерата. Марти, тя заседна. Ай, там отзад контейнера е нейния мерцедес. Ай, баха. Лева дадох за всичко това. Голяма тристотинки. Мама, айде спинка. Ходихме да пикаем, смърдиха ужасно. Ето там ходиха. Има там една чешма и дочи. И там долу. Накратко още да сме закъсали. Тук никой не идва да ни помага, път на помощ тя няма. Кой спи там? Ади. Ади и Вена. Това е Ади и Вена и това с косата. Това с косата. Тя няма коса. За жълтото. Ето! Линда, какво правите? Няма гледа, бе! Идвам да помагам! Искаме си автобуса. Чакаме да дойде. Не повече от един час. Взехме си багажите, защото дойде някакъв автобус. Не трябваме да излизаме, ето той не е било за нас. Два часа за да стигнат една гайка. Това чакаме. Да, и то цял автобус да дойде с гайката. Да. Не може да дойде едно Ферари тук. А, отека, някакви като в джунглата. Тук сме на Малдивите, гледайте. Поле се връща много. Ай, че трябва да тръгваме. Моли, я обърнете кулата. Моли, да си... Моли, ти може да го метна отзад. Моли, да помам. Трябва да е най-лоша ден в живота ми. Оли, ле. Кога ме стигаш ли? Спаднах в криза. Ох, моли, ми бърдни тост. В Хасково сме хората билата, въобще минахме, били сме в Димитров град, не в Хасково. Так не се зарядвахме, така си нямаме супер много. Забежаваме Хасково. Ето е Мадене. Къде? Мадене, Мадене, снимай. Така, значи Поли си изигра солото набързо, защото нямахме никакво време. И сега отиваме към... И си влечах костюма в автобуса. Да, сега отиваме към зала 3. Която не знаем къде и ще бъде малко екшън. Да, и аз сама трябва да се връщам и да отивам. Какъв цвят е? Абе, айде бе. Така казаха по рекичката. Вижте каква е рекичка. Няма да загубиш мене, съм притеснявам. Оле, някъде загубиш. Някой забрал листа. Не, е пума. А, тук като на митко гониш. Аленка, да си го открадни. Не, не трябва. Примерно ти ти. Извинете, спортна зала, дружба, можете да ми кажете на къде да ме? Вижте ни залата за Бога. Вижте каква е огромна. Това не са блекалнята. Сега кос си си? Сладолет? Е, не! Какъв вкус? Нямам. Бял и течен шоколад. Бял и кафял течен шоколад. И шоколад с лешници. Моето е мента с парченци. Не сложиха колкото са бърда просто. Моето е бял и... Момиченци се кое? Не си извиняваме. Да, поетих си, ама... Аз защо не видях? Значи вижте как се разхождаме в центъра на Хасково. Да, аз не мога да дишам. Ще имаме половин час между двата танца. Аз съм в две различни зали, които са... Айде, бързо, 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 бързо. Ама чух за една. Дай, бе. И бързо, защото имаме 3 минути между двата танца, а залите ми... Аз съм в различни зали. Ей, Поли. Значи хора, в момента бързаме супер много, защото в момента трябва да играем един танц. Това е Поли, ще сме облечени след центъра. А в момента тази игра няма как да отидем и ще преместя танца. За какво път обикаляме въобще залици?
Може и четвърти да е вече. Минавам този път за 6 път аз. Защото ме ще отходих за цвета. Да. И съвсем направо... Точно много бързания и това е между зали. Завършихме на три първи места и взехме гранд при за днескашния ден. Сега ще ме дадем гофрети най-накрая. А ти ще станете, за да си играе соло. Още веднъж! Здравейте, малко се черни. Грозно съм. Съжалявам, аз съм цвят сирен. Така, значи най-накрая седнахме да се починем малко, защото цял ден само варим като ненормални зали по зали. И чакаме гофритите. Това е Вена, за която няма гофрита и ще си поръча палачинката. Така, вижте сега уникалния размер на тази гофрита просто. Гледайте, просто е уникален размер на тази гофрита. Вена е поне по-големичка. Не е на Вена, съжалявам. Не е на Вена, нали не е твоя? Не. На кого ето с... Какъв размер просто има тази гофрита? Изложих се. Ще си режеш гофритата? Да, човек. За теб станаха два ножа. Ето, пиша. Гледай сега. Е, уникален размер просто. Ама не фокусирва. Сирва. Ох, че ма стрес. Аз съм чакала монтаж, не викам как копа. Я снимай и това. Ой, от сфери буду. Ма ден разбира за пак яде. Това е на кики. Не се оправдавай. Наши другари. Светфар такъв. Този ден свърши и потегляме. Към хотела, година 17 км. Значи така, да започнем с стаята. Първо, повечето стаи имат джакузи. Не, нашата има това. Второ, каналът е наводнен. И да, и тази такова ми тук. Трето, водата не става за пиене. Единственото хубаво, че е луксозно просто, да, здравейте. Така, трето, платили сме си за двойна стая и тримата, поравно да имаме по едно легло. Ама не, имаме две легла. Имам кафе. Аз колко не бих пил. Ти трифенори, охо. Аз не бих... Няма да ми пипаш кафето, защото... Едното е за мен. Така. Хубавото ли сето, че е луксозно. Имаш ли трет? А, да. Телевизора не работи. Има само... Колко канал има? Има 200 канала и си видя гледката, защото... Охо, котета! Котета! А, единственото, което работи е вратата. Трето гледката е... Ооо, ба сега гледка. Младенчо! Качи бе. У, аз го трябва падна. Дей, кое стана вече? Седмо. О, разбих си коляното. Там има басейн. Виждате ли басейна? Да, има и аквапарк, ама не, няма аквапарк, защото е затворен. Еха! И сме в село Радиево, ако виждате. Как се влизат? Младенчо. Здрасти. Трябва да чекат на пари. А, за стаята ли? Да. А, добре. Значи махаме едното гадно нещо. А, и хора. Пътил съм си вече. Вече съм си пътил за двойна стая. Значи хора, това е ми лаптопа. Ще не е готово. И после, що ми тежи. Буквално, ако не бях се взел лаптопа, ще да бъде супер малкото място. Да бъдем влогъри, да снимаме салата. И да снимаме твоето ядене за днеска. Така, уникално е просто. И Вена малко така, избързама. Ето, как започна всичко. И как свърши всичко. Добри танцорки, хапваме стабилно. Меденки! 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 Аз съм сериозна, съм гладна. Някой има ли тиксо за тази дума? Какво ти тиксо, ма? Аз съм до тук с храната. Домачето! Ей, това място е много яко, като райски кът. Да, бе. Ето го, да рекламираме и другата конкуренцията. Чакай, чакай. Как се казва каналът? Как се казва? Абонирайте се за GSPONS. Много мило. У, какъв симпатичен мустак. И аз имам. Може да купим басейна, ехе! Ери са от хубаво нещо. Съкупи на мико! Е така, плавно се снима, е така хубаво.
Да стабилизиращо хубаво да се снима. Добре, снимай си го. Стабилизиращо хубаво. Сестра ми ли ти? И то сме прибяха през кадъра. Виж колко е хубаво, като сключим тези обуснаци. Аз съм по-бански! И аз съм по-бански! И аз бански! Ето го! Вижте аквапарка, хора! Затворене! Да! Вижте ги, какви са хубави паразолките! Ай, Сириус! Ей, там е басейна и той светка. Да, свети. Ей го светка в различни нюанси. Е, значи да рекламираме малко хотела така. Водата е! Не мога! Оу. На меден месец сме! На меден месец сме! Майко, как ще е запърно? Я съм бабки! Мали се оттам, ма. Ай обратно към ресторанта да ядем. Запахме с вас сега. Не. Запахме чара до нас и Линда! Кажи да ти инстаграмовете. Питаха се да ми направят пранк. Не отварят, но аз съм хитър. Не спея да се газа с много момиче. И съм по бански, че не бъдам. Имам само една кръпа от хотел. Време да се къпим. Жаба! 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 Не стои жаба! Има жаба във водата! Кажем сега, как го направи това сега? Не напитайте, какво прави това тук? Прави война! Ти лучи! Ти лучи! Нашто че? Ето! Бързо в хиболента бягайте! Линда, какво правиш ми?